Уважаеми зрители, добър вечер! Аз съм водещия Младен Кирилов, а вие сте с първото за новата 2012 предаване на единственото по рода си в цяла Северо-Западна България специализирано спортно предаване Рава Спорт, или поред от 1000 предавания ще стигнем, но сега кое е поредно, освен първо за годината, то по класацията е 196-то. Уважаеми зрители, позволете ми от мое име, от името на екипа ни, да ви честим най-сърдечно новата 2012. От все сърце ви желаеме крепко здраве, дълголетие и успех. Успех във всички ваши начинания, както на вас, на вашите роднини, приятели и близки. От все сърце ви желаеме 2012 да бъде плодородна и най-вече да бъде благосклонна към всички вас, към всички нас в финансово отношение. Наистина специален гост днес, всички вие добре го познавате, чието младини, уважаеми зрители на Рава Спорт, минаха именно тук в Бяла Слатина, или по-точно като футболист на Чавдар Бяла Слатина. В продължение на доста години играл с екипа на Чавдар като капитан, извеждал отбора в двубой на няколко пъти в Б професионална футболна група, преди Б републиканска футболна група в близкото минало. След това и като футболист на Чавдар изпаднал отбора в В група при аматьорите, негов капитан, а и в последствие се оказа, че трябва да вади кестените от огъна като наставник в В група. Това е орисията на хората, които са дръзнали на младини да развиват даден вид спорт, а в случая Георги Георгиев Гълъба в областта на Цар футбол. Гоше, благодаря ти, че прие поканата, а зрителите накрая на днешния ни разговор ще разберат защо за Георги Георгиев Гълъба времето е пари. Ще стане малко по-късно, но в момента ти гостуваш на екипа на Рава Спорт тук в студиото на нашето предаване, като старши треньор, новия старши треньор на Дунав 9-8 Селановци, новака в Северо-Западната В аматьорска футболна група за шампионата 2011-2012. Още един път благодаря на теб, на твоето мило семейство, на твоите близки и приятели. Честита нова 2012 и нека хората разберат, че където и да отиде Гълъба, си е специалист, човек, доказал, че има воля, дух и амбиция за достойно представяне. А защо ти не кацна, образно казано, Гълъбчето не кацна на стадион Чавдар, ще кажеш самия ти, но явно си има причини. Но сега нека се върнем. Ти записа едно реми и 2 победи, доколкото си спомням, дебют ти беше в Торпедо Борован и Дунав 9-8 като гост 0-0, след това второ, ако се не лъжа, гостуване на новият ти тим Дунав 9-8 Селановци и нанесе поражение на Янтра Габрово. И в последния матч, ако се не лъжа, Гара Левски или гостуваше, или Дряново. Да, победа. Това никак не е малко за един млад треньор. Как стоят нещата в Дунав 9-8 Селановци? Имам предвид в организационно отношение, в финансово отношение, спортно-техническо, и кога Георги Георгиев Гълъба ще започне подготовка за пролетния дял при аматьорите. Да, първо искам да поздравя зрителите с новата година, да им пожелая здраве, щастие, късмет, всичко, което
си пожела да им се сбъдва. И сега към твой въпрос, финансовото отношение на клуба просто е много, много стабилно от тази гледна точка, че всичко, което ни е обещано, се дава на време, а на време означава веднага след матча. Аз доста години играя в футбол. За пръв път такова нещо ми се случва след матча. Всички момчета в съблекалната да им се дава това, което е обещано. В това Гоше се убедих още при дебюта ти в Борован, Да. след едната точка и то престижно реми. Разбира се, видях просто, без да искам, неволен свидетел, как финансовия ви благодетел, клубния бос Ивайло Петков бъркаше за портфела в левия джоб и дори подвикваше към момчетата, към твоите възпитаници, които си тръгваха да се върнат, да си получат заслуженото. Да. Само адмирации. Да, но иначе наистина. по принцип как стоят нещата, ще има ли нови попълнения, кога си планирал с клубното ръководство да започне подготовката, къде ще се проведе тази подготовка в домашна обстановка или ще си позволите лукса, за разлика от други професионални отбори, които ще се подготвят домашна обстановка поради оскъдица на финансови средства. Просто това зрителите ги интересува. С ръководство и с президента Ивайло Петков се разбрахме горе-долу някъде между 16 и 23 за начало, зависи какво е. Кой месец? Януари. Атмосферните условия, защото на 4 март стартира първенството на ВЕ група и мисля, че горе-долу 40 на дена, така ще ни стигнат за подготовка. Нови попълнения ще има, за да дигнем малко конкуренцията. Моето желание е така да има на пост по двама равностойни, за да има някаква конкуренция и отбора да върви нагоре. Иначе така, ако се закротиме на 11 титуляра и 5-6, които да не помагат с нищо, а просто да ги имаме като резерви и ще има 3-4, мисля, така класни попълнения. Изчакваме малко тук, някой отбор имат на уредици, ако изпадне някой футболист от някой отбор, добре дошъл при нас. Да не визираш Чавдар Бела Слатина, защото Не, Чавдар накрая ще желая им стане... всичко да се нареди на Чавдар, защото, както ти каза... Нека го оставиме, Да, това е накрая на нашия разговор. Ти в момента си старши треньор не на Чавдар, за да отговаря за дивотиите в този клуб през есента, а си в Селановци и тези хора заслужават необходимото уважение и внимание. И да продължиме. Да, селекцията е много важно нещо за един треньор, особено като теб, но завърши ли треньорската школа, защото знам, че имаше изпити, караш треньорската школа, Гоше. Докъде стигна? Стигнах до второто ниво по височина, значи А лиценз, про лиценз е на първо место, аз съм А лиценз, но започнах една седмица. Ти извинявай, че те прекъсвам, ако не се лъжа, по статута на треньора към Българския футболен съюз, с лиценз А, Гоше, ти имаш право да бъдеш, ако не се лъжа, помощник треньор в Б група. Имам право, да. Нали? Имам право, да. Имам право и започнах една седмица, но след това така се развиха нещата, че на другия ден след края на първия семестър трябваше да замина за Англия. И 2 семестъра не съм завършил. Стигаме до тук. Каква бе причината Георги Георгиев, като помощник треньор на Чавдар и най-вече старши треньор на юношите старша възраст, които участваха в едно силно първенство, да напусне? За мен остана загадъчно твоето напускане, да замине за Англия. То е много просто. Значи за една година аз съм взел около 3 или 4 възнаграждения работни. Просто аз не можех да си гледам семейството с тази заплата. И просто прецених, че да се разделиме добро с моя клуб, който аз много уважавам. И така се стигна до моето заминаване. Подадох документи. Аз в същото време ми се обадиха за лиценз, че съм избран из 80 човека, а там много трудно се влиза в тия класове. Това го знам, аз точно за това приятно съм изненадан. И лошо стана, че не го довършвам, но за сега така. А след като съм го почнал така, ми казват хора, нали, аз може и да не съм прав,
След като съм го започнал А лиценза, значи все едно го имам. Друг е въпросът кога ще го завърша. Да, Фактически притежавам все едно и А лиценз в момента. Аз също мисля, че е така. Това е поради необходимост временно прекъсване и след това трябва да си зачетеш семестъра и да се явиш естествено накрая финалната права на изпита и да получиш, както казват хората, футболната пия с лиценз А. Гоше, предполагам, че не стоят нещата така драстично в финансово отношение само с теб, а и с останалите ти колеги, треньори, с които ти работеше, Борислав Борисов, Болката и така нататък, Светлин Савчев и да не говорим пък за старши треньора, на който ти бе помощник и футболистите. Явно това си е порочна практика било в Чавдар последните години и то не малко. Щом не са взели и колегите ми, защото така приказваме, някой път обменяме мнение, аз имам същата информация, че и те не са взимали някои заплати. Може би после да стърнали нещата, след като съм заминал за Англия. Не исках да го казвам, но преди да замина за Англия, аз работих тук до март месец и заминах април. Заплата за март също не си я получих и до ден днешен не съм я получил. Гоше, право куме в очи. Имам в предвид отговора, който от твоя страна ще последва след моя въпрос. Кой е главният виновник Чавдар да стигне до това падение? Толкова ниско, толкова в кълта, че нема управия. Просто не виждам супер миячна машина да може да измие тая помия от Чавдар Бяла Слатина. И кой глупак, да ме извинят зрителите за тази обидна дума, ще се съгласи при този дефицит на червено над 250 хиляди, имам предвид, че и ти беше и не годуваше в залата, бизнес залата, където беше на 17 декември общото събрание на Чавдари. Нищо не се реши след 4 часа и половина джавкане, буквално казано. Но явно ти си вътре в кухнята и знаеш от дълги години си там, кога е било добре, кога е било зле, ама пак чак толкова едва ли. Значи винаги е имало трудности. Наистина не е било всеки път гладко, имало е трудности, забавени са били заплатите, давани са след време, но чак такова забавяне на заплати като последната година, предната малко така, последния сезон, в който аз съм бил. Чак такова голямо забавяне, а виновници, знаеш, че винаги има. Както аз съм бил виновен до ден днешен, искам, съжалявам за моята издънка, казвам го без да ме питаш за моята издънка, когато с рилски спортисти играхме. Имаме и картина от този матч. Защото някои ще кажат, бе, ти съдиш сега хората. Да. Признавам си, до ден днешен съжалявам. Благодаря на Господ, че тогава ни спаси и остави отбора в Б група с малко доза шанс. Останахме, миньор влезе, както и да е. Но нека сега да посочиме и сегашните, които са виновни. За мен основна вина се носи от ръководството, хората, които отговаряха за този футбол. Господин Костов, господин Венци Василев, който като пряк негов началник не потърси някаква заинтересованост да види дават ли се тия пари, къде отиват, защо, кой ги взима, как. Изобщо такова нещо нямаше. И затова може би се стигна и до толкова дълбоки задължнявания към много инстанции. Между другото, да използвам, защото мисля, че и на теб може малка частичка, но да ти се отдаде заслуженото внимание за прословутото тържество 90 години организиран футбол в община Бяла Слатина. Аз бех готов да си идвам, даже обаждах се от Англия да питам кога почва панира, защото знаех, че 90 години на Чавдар Бяла Слатина. Исках да си дойда по-рано, за да мога да присъствам на това. Това са много години, това са малко отбори в България, които имат 90 годишна история. Славия и още няколко такива отбора са като Ботев Враца. Ботев Враца. Да.
Нека само споменеме, ЦСКА е по-малка история от Чавдар Бял Слатина. И това не беше направено. Една минимална, един нормален, малък, приятелски мач. Пак същите двама господа са в основата. Много ясно, те са ръководители. Това се прави програма, знае се, 90 години на Чавдар Бяла Слатина. 90, не 85, 90, кръгла годишнина, хубава. Цялата общественост чака. Знаеш, на такива мачове идват отбори, канат се, празник за града. И чакат 4-5 поколения. Да, наистина. А от Чавдар много футболисти и в националния отбор и по големите отбори са играли. Бях готов да се прибера за годишната на Чавдара. Тя не се и състоя. А също, както ти казваш, има хора заслужили, много хора са минали през футбола, които заслужават да им се даде внимание, да застанат някъде, да им се отдели място официално, дори да се знае, това е за ветераните. Посмъртно. Това са нормални неща, гледаме в Европа как се правят тези неща. С уважение към тия хора. Аз не искам огромно уважение. Просто може и да не хода там да седна, където е отделено. Но нека се знае, това е место за хора, дали за футбола, участвали в административни работи, да има там место. Не горе се качва... И Сульо и Пульо. Не, но тази официална ложа се води официална ложа. Не последните години... Прав си, но като нема ръководство и анархията и на бъдещото ръководство, което ще се занимава да се отделя внимание. Има по-стари футболисти от мене. Просто като ги гледам как ходят хората, нас ни чака същото. Болки в крака, глави, всичко това след време оказва влияние. Гоше, не те ли боли, виждам, че за мъжки отбор, да, но не те ли боли за детско-юношеската школа на Чавдар Бяла Слатина, в която ти започна да предаваш това, което си научил толкова години като футболист на Чавдар на твоите бъдещи наследници в мъжкия тим на Чавдар, защото те дори ги нема и на една ръка, да речем, едно-две момченца. Боли ме, защото 4-5 години се занимавам с тази възраст, юноши старша. Боли ме, защото тия деца стигат до определена етап на своето развитие и са готови за мъжки отбор и гледат към мъжки отбор с отворени очи и чакат да бъдат поканени. И изведнъж вратата им е затворена и те свършват със своето развитие. А сега при това положение, както гледам, много деца и не тренират. Спрели се и да тренират. Имаха качества, вървехме добре в елитната група, тази с Търново, с Плевен, силни отбори. Там растеха децата, защото играехме също с класни отбори, които имат футбол в А група играят. И можеха да научат и те, и аз същото време се учих, защото работех срещу специалисти, треньори, имам предвид от Ловеч, от Плевен, които Ловеч все пак не е малка школа, доста силна школа, последните години доста републикански шампиони от техните възрастови групи. И ме боли, но просто не виждам как ще се оправят нещата, защото не се прави нищо. А може ли да се каже, че въобще пък за мен не е имало детско-юношеска школа? Да, тя беше така. Тя е била на хартишка, че трябва да я има, за да съществува мъжкият тим на Чавдар. За съжаление, какво имам предвид? Извинявай, че те прекъсвам. Няма я като структура. Тоест, да има един човек, специалист, директор на детско-юношеската школа, може и да не е на заплата. Не, мене ме водеха, но... Не, но не може да се занимаваш с отбор, по-отгоре да движиш организационно на деца, на подготвителни групи, на младша, на старша и какво ли още не. Да. Това са различни първенства и иска си, както казват хората, човек, който да е добре запознат, всъщност за какво става на въпрос, защото има от спортно-техническо естество, от финансово естество. Да не говорим, че трябва да има и богат организационен опит. Да организираш една среща зона Велико Търново на старшата ти възраст, примерно ти гостуват Белоетър, Спартак Плевен, да не ги цитирам, от това си иска бая организация и тичане. А аз, като ви наблюдавам, тъй треньор, тъй и чертаете терени и то не е на официалния терен, ходите по Бардар Геран, отзад е за мен направо прибиване, разорана нива,
Просто не се мисли. За съжаление ходихме в Бърдарски геран, а тук, когато сме домакини, може да дойдат родителите на това дете, приятели, познати и знаеш, когато си домакин, ти растат криле и всичко. Това също ще да спомогне на дечицата за техния растеж. В Бърдарски геран, да, добри условия като терен, но просто на днешно време малко хора можеха да идват да ги гледат. И самите родители даже не можеха да идват да гледат собствените деца. А за мен това е голям стимул, знаеш, когато родителата наблюдава, стегаш се, ставаш и искаш да му покажеш, че не случайно този човек си харчи парите за тебе, за неговото бъдеще. Yeah. Боли ме, доста деца сега ги гледам, ритат, тук са над 50-60 деца. А има ли възможност, Гоше, от старшата възраст, деца, които се тренирали при теб, виждаш в тях позитивно, да ги привлечеш като нови попълнения, макар и не като титуляри, в новия ти отбор, на който ти старши треньор Дунав 9-8 Селановци? На този етап мисля, че няма да мога да привлеча некое момче, защото от една година-две просто развитието, разбираш ли, те бяха стигнали до едно ниво. Визирам Дани, който е в мъжете, имаше Ради, който сега в Попица 3-4 момчета, Росен Могилски също много беше надежден за мен. Да. Но просто в момента те сега не са готови веднага да влезнат да играят. От начало. Примерно от начало, може би, ако се задържа на този пост или остана, може би ще искам да взема някои деца, момчета, те вече са си мъже. Да, имаше доста талантливи при тях. Имаше, но на този етап може би няма, защото те в същото време те работят повечето вече. Те вече са си хванали нещо сигурно и доста трудно ще ми е да ги убеда, че ще дойдат на добри условия. Никой няма да иска си остави и работата, защото те повечето работят. А това е безработица, прав си. И доста трудно ще мога да ги убеда, че примерно условията са добри и да дойдат при мене. Гоше, наистина да се върнем пак сагата Чавдар. Според тебе, виждаш ли светлинка в тунела, т.е. през пролетта Чавдар да продължи да състезава пролетния дял на шампионата в западната Б професионална футболна група? И какво е твоето виждане и какво според теб абсолютно реално, без да гледаме вляво, вдесно, не знам си той е казал така или иначе, ти като вътрешен човек, имам предвид дългогодишния ти стаж в Чавдар, виждаш нещо, което ще е от полза? Значи светлинка, като всеки, който милее за Чавдар, виждам, обаче много, много далече е в тунел. Тук вече за мен трябва да се съберат предишния и настоящия кмет. Също настоящия кмет трябва от някъде да покаже, че има заинтересованост, да помогне нещо с някакво разплащане на момента. Защото Чавдар трябва да играе, съм го казал преди доста години, местото на Чавдар Бяла Слатина е Б група. Един ли е, две ли ще са, но местото на Чавдар на този град, общински град, голям град, не може да ме убедят, че не може да се намерят финанси за издържането. Друг е въпросът, че заплатите са били малко по-високи от необходимото. Трябваше малко по-нормални такива неща да се, като заплати, защото може би и това е довело до големите задължения. Но съгласен съм с казаното, само че отварям една скоба. Едва ли новоизбрания кмет, господин Иво Цветков, е докарал Чавдар до калта. Не искам да кажам, просто... Така че и аз да съм, и ти да си, и колегата Алексиев, новоизбран кмет на община Бяла Слатина, не е само цар футбол в Бяла Слатина. Абсолютно, знаеш, че имаме и световен шампион Сашо по силов трибой, волейбол. Ето, примерно, аз се радвам много и използвам случая с теб да честиме най-сърдечно определенето и наградата на Общинския съвет към госпожа майстора на спорта Савина Кадриева, която получи наградата за треньор на 2011 с труда си. И тази женица шапка изфалям. Няма условия за нея, няма зали, няма стадион, няма къде да тренира. Да, ама е втора в България. Браво. Значи може. Бяла Слатина е спортен град.
Така че не са прави и тези, които обвиняват, че виждаш и господин Цветков не ме е авторизирал като негов защитник или адвокат, но използвам случая към зрителите, които са скептично настроени, да не го обвиняват, защото той не е главният виновник да се стигне. Ако беше 5, 10, 20 хиляди лева на червено, извинявай Гоша, ама ще ги намеря отраз. Само ако съм кмет с едно завъртване на шайбата. Да, но 20-25 хиляди лева не са над 250 хиляди лева. Това е нещо сериозна сума. И нека прокуратурата си свърши работата, а пак тогава предполагам, че настоящия кмет може и да вземе отношение. Но това е един, как да ти кажа, процес муден. И докато мъдрите се намъдруват, лудите ще се наскачат и Чавдар, за съжаление... Значи не ни чака нищо добро. Не, абсолютно. Нищо розово не го чака Чавдар. А спасението е изграждане, учредяване на нов клуб, който да се състезава в окръжната група при аматьорите и да тръгне, което е обидно. Това ще отнеме 3-4 години най-малко до връщането. Толкова. Това е, така е. Но да се почне на нула е по-лесно, отколкото да почнеш на червено. А който е бъркал в кацата с меда и си облизвал пръстенцата, нека да си тегли теглото. Така мисля аз. Така трябва, но доста дълъг период ще стане това. Влизане в А окръжна, после влизане в В. Знаеш как е в В група. Ето Спартак стигна до това да редже от А окръжна. Сега няма да мога да влезе сигурно 2-3 години. Сега Мездра имам. Доста трудно ще. И доста смели хора трябва да застанат на чело на този клуб, за да го върнат пак на това место. Примерно, ако се стигне чак до изваждането, до пререгистрация на друг клуб. Изобщо не съм щастлив от това, да е. Той едва ли има някой да е щастлив, но няма как. Ножа е опрял до кокала, раните трябва да се изрежат, но здраво. Може би да. Нова година, нов късмет, нов клуб, нов късмет. И накрая, Гоше, малцина са тези, които са научили, а вече са имали и контакт с тебе, че Георги Георгиев Гълъба, освен като старши треньор на Дунав 9-8 Селановци, е и барман на Златното пиле, в което няма нищо лошо, но моят въпрос, Гоше, ти, доколкото знам, от 2 месеца си там, как ще съчетаваш двете длъжности, защото българина е много мъдър. Търпи много, но и много мъдър и казва, под една мишница 2 дини не се носят. Мисля, че ако няма да мога да се справям с двете задължения, може би ще остава едната работа и тя ще... Коя по-точно? Да наливаш питиета и да правиш кафета? Може би да. Там ще приказвам или ако има някаква възможност, защото до сега, примерно, собствениците Поля и Тачи, Стоян, както го... Тачи, аз си му казвам, ако направят някакъв компромис, може и да остана, но просто аз съм достатъчно честен, ще бъда с тех, че така ще няма да е удобно и за тех. Ако се съгласат, може да... Но ще държа това, което съм почнал в Селановци, да го довърша. И аз така мисля, защото в живота ти тече футболна кръв, така че просто морално твое задължение да си изпълниш ангажиментите към Дунав 9-8 Селановци и да покажеш, че след време, като си защитиш и лиценза, дай Боже до Чавдар да са в Б група, защо клуба, за който сте минали най-добрите години, младежки, да не си начало, колкото и да го плюват господин Вачко Маринов. Аз бех чул от него последното му идване в Чавдар, че каза, за мен, вика, е по-добре Гълъба да ми е помощник, защото е крайно време Бяла Слатина да не идват такиви като мен, има в предвид чужденци. Вика, те да си имат техен, местен човек, за да знаят, че
няма да има хър, няма да има мърс. И е много прав бил. За съжаление, малко така неприятно се получи при смената ми на Селоновци, защото точно Вачко Маринов беше там на този пост. Аз го уважавам много. Бил ме 3-4 пъти треньор, уважаваме и той. Радвам се, че през тия години, които бях в Чавдар, работих с много известни треньори, които и ме научиха и мене на много неща. Аз взех от тях и сега това малко или много ми помага, примерно на мене в бъдещата ми професия, се надявам, макар че тя е много Гоша, трудна. ти визираш Гош Тодоров, Антони Здравков, който е сега старшина, Благой Кръстанов, имаш предвид след това Йордан Стойков Бумбо, той макар и за малко... не бях към клуба вече, но да, също специалист, доста голям. Това е хубаво, че в Чавдар идваха много добри треньори, между другото, което не е без значение. И затова Чавдар доста години сега последните се задържа в Б група. Доста добри специалисти минаха през клуба. Но минаха за по 2-3 месеца. Так му се направи нещо от някакво ядро, смени се, дойде някой друг, той ново ядро, пак го сменяме и то за добри резултати по някой път се сменяха. Мене за същото ме смениха с това, че съм доста млад за този пост и не мога да бъда в старш треньор в В група и след няколко месеца докараха доста по-млади треньори. Но не се сърда. Така са преценили, така... Аз съм доволен, че за това време, което бях на това место, мисля, че не бяхме първи и станахме след 7 мача. Мисля, че тогава вече се качихме на първо место и от тогава отбора не слиза. И така и влезнахме с господин Кръстанов. Гоше, благодаря ти за днешния ни откровен разговор. Наистина днешното ни първо за 2012 започваме с теб. Оптимистично си настроен. Ние в екипа на Рава Спорт също. Винаги съм бил оптимист. Не сме оптимистично настроени дали ще го има Чавдар през пролета, въпреки че ни се иска, но да си му мислят тези, които го доведоха до това дередже. И ти желаем екипа на Рава Спорт и хилядите ни зрители на Рава Спорт попътен футболен вятър, защото барман може да бъдеш винаги. И където си поискаш. Благодаря много и аз на вас за поканата и то като първи участник за годината и още от сега искам да ви покана на първия матч на Дунав Селановци с Локомотив Мездра, лидера на В група, който ние с ръководството и с Ивайло Петков искате да му нанесете първата загуба. Да, първа загуба и мисля, че не е невъзможно. Не е невъзможно и ви кана най-официално, ако имате възможност да дойдете да наблюдавате този матч. Аз специално към теб ще поздравиш клубния президент, моят добър приятел и на екипа на Рава Спорт, бизнесмена господин Ивайло Петков, да се поразмърда относно интернета на стадиона, за да можете и хилядите ни зрители на телевизия Етерава да станат съпричастни с матча на 2012, поне аз така мисля, че... Това ще бъде. Нали? С новите попълнения това ще бъде другата му задача. И предполагам, че там не по-малко от 3000 души ще има на стадиона. Да, възможно е, но дано да стигнем и тази цифра. Благодаря ти още един път и всичко хубаво. И успешна година на вас и на предаването. Уважаеми зрители на Рава Спорт, нова година, нов късмет. Предполагам, че и късмета е на страната на една доказана, бих казал, жена, треньор, майка, както искате го разбирайте, в областта обаче на спорта, майсторката на спорта Севина Кадриева наистина доказа, че просто няма равна на себе си, не само в община Бяла Слатина, Врачанска област, а разбира се, мери сили и на национално ниво. Тя ни гостува и започваме годината с приятни мигове. Дай Боже, уважаеми зрители, миговете през новата 2012 да бъдат много, много повече и все повече нашите гости в студиото на Рава Спорт да са по такъв приятен повод
каквото е и първото гостуване за тази година на госпожа Севина Кадриева. Севи, първо, благодаря ти, че прие да ни гостуваш в първото за тази година предаване. Преди теб тук на твоето място бе също за първи път и нашия добър общ приятел Георги Георгиев Гълъба, който в момента, за съжаление, не е в Чавдар Бяла Слатина, в ПФК Чавдар, а е в футболен клуб Дунав 98 Салановци. Но такъв е живота на треньора, независимо по какъв вид спорт. Честито нова година на теб, 2012, на твоето семейство и на твоите възпитанички от волейболен клуб Чавдар. Само радости и радости през 2012. Между другото, повода е да ни гостуваш е не само настъпилата 2012 нова година, дай Боже да е спорна, но само преди дни ти получи един приз, който е приятен повод за нас да те поканим да ни гостуваш и нашите хиляди зрители да разберат всъщност за какво е този приз. Виждам, че лично е подписан от министър Свилен Нейков. Свилен Нейков е спортния ни министър, наистина спортен човек, достоен човек. Явно е преценил, че в община Бяла Слатина има и спортен човек в твое лице, който заслужава да му се отдаде заслуженото. Толкова от мен, а сега другото за зрителите е от теб. Да, аз искам първо да честитя на всички зрители новата година, 2012, и най-вече на моите момичета и момчета, да са живи и здрави и все така да обичат волейболната игра. Новините на Етарава беше показано награждаването ми в общината. Присъстваха много хора. Председател на Общинския съвет, инженер Харлами Петков. Заместник-председател, главният счетоводител на общината. Което означава много, не само за спортната общественост на община Бяла Слатина, а и за главния виновник, майстора на спорта Севина Кадриева. Изненадана ли Севио остана от тази награда, защото доколкото разбрах 250 или 260 общини в цяла България са номинирани отделни личности по отделни видове спорт, но само 60 от цяла България са щастливците. Да, така е. Госпожа Стаменова ми се обади по телефона и каза, че общините са 268 и от тези 268 68 човека са били номинирани по различни видове спорт. Нали, това е принос в областта на спорта, занимания с много деца, както аз, например, се занимавам, и може би години наред. И това е едно признание за мен, което беше много приятна изненада. Затова разбрах, че и със сълзи на очи за мнозина да е ясно, че това са сълзи, продиктувани от вълнение и най-вече от радост за това, че си оценена по достоинство. Да, така е. Човек плаче от радост и от мъка, но моите сълзи бяха действително от радост, тъй като беше много мило хората от София да ме оценят. Все пак, може би съм заслужила, макар че малко така излиза. Не, когато фактите говорят, аз много пъти в разговор с теб съм казал, дори и най-големите скептици трябва да замълчат, защото важно е естествено и какво работиш, но важно е и резултатите от твоята работа. А може да бъскаш цяла година и да няма ефект. Да, това е за 2011 година. Аз все пак завърших годината с голям успех с малките момичета, с медалите. Сребърни медали, да, сребърни медали. Да, без зала, без удобства, без стадион. Така е, но все пак децата се доказаха със своята игра, със своите сърца играха, което мене ми беше много приятно.
И това е за първа година правят такава номинация за треньори на годината. Хубаво е като за... Това все пак стимулира. Да, стимулира действително човек да работи все още, колкото сили има, но е важно и децата, които са. Много е важно. Това е важно, децата. Треньор може да бъде много добър, обаче когато децата нямат желание, нищо не става. Ми с този приз на Министерството на младежта и спорта автоматически те прави и треньор номер 1 за 2011 на община Бяла Слатина и не напразно това мило тържество, церемония по награждаването е организирана от кмета на общината, инженер Иво Цветков и от Общинския съвет, начало с новоизбрания председател инженер Харламби Петков. Така че наистина един приз с двойна радост, с двойно значение. Да, така. От Министерството на младежта и спорта в Република България и, разбира се, като треньор на 2011 за община Бяла Слатина, а всъщност от личен план Севина Кадриева какво си пожела с настъпването на новата 2012. И къде те завари новата година? Както вкъщи, естествено, най-важното за един човек и изобщо за хората да са живи и здрави. Живи и здрави да са ми децата, моето семейство също да е. А амбициите какви са с представителните отбори на волейболен клуб Чавдар и не за първи път, но не и за последен, ще те питам всъщност за най-грандиозното тържество през 2012, ако се не лъжа, 80 годишнината организира волейбол в община Бяла Слатина. Така че би следвало Севина Кадриева и компания да имат някакви цели, за да посрещнат достойно тази 80 годишнина, а не като оная на футбола, къде въобще така и не се състоя 90 години. Значи аз първо искам да кажа какви състезания ми предстоят сега. Започват областните първенства за момичета 13, за 15 и юноши младши. Кога? Чакам да ми се обадат от областта, когато те кажат. По принцип през кой месец? По принцип се правят до края на февруари, защото след това почват регионалните първенства, края на март и това е. А пък за това, което вие ме питахте за 80 годишната на волейболен клуб Чавдар, още е много рано да дам някакви сведения. Ще стане, предполагам, че ще стане, защото това е една кръгла годишнина и мисля, че хората, които са играли волейбол, заслужават една такава хубава среща. Годините летят и ние трябва да се видиме. Както ви казах и миналия път в вашето запитване, когато вие ме викахте на още едно предаване, правиме го, когато хората са по-свободни, края на май някъде, когато са баловете, но ще го направиме. Може да е много скромно, но ще го направиме. Не се и съмнявам, защото във футбола се получи грозно провал, тотален, заради немарливостта на двама ръководители. Няма смисъл повече да го дъвкаме, проваленото е провалено, но поне от този, как да кажа, в историята 90 годишнината на Чавдар Бяла Слатина, това е уникален случай. Достоен за книгата на Гинес. В отрицателно отношение. Провал. Така че, предполагам, че вие, волейболните хора от близо 4 поколения, едва ли ще се посрамите. Убеден съм. Убеден съм така също, че ще има не само тържество, не само
една оценка за тези 80 години от сегашното ръководство на волейболен клуб Чавдар Бяла Слатина, но разбира се, ще видим и доста популярни волейболни личности, звезди, матч, ветерани на малки в 4-те възраста, което е една награда за тези, които обичат волейбола в града. Волейболните игри. Аз се надявам в момента и заместник председател на Общинския съвет Петко Петков, той е бивш волейболист. Аз мисля, че и от него ще има някаква инициатива. Това е вашето лоби в местния парламент. Секретарката на общината също е била бивша моя волейболистка. Мисля, че няма да се посрамиме. Председателя на местния парламент, инженер Калампи Петков, също е спортен човек. Той е спортен човек, да. Нали? Аз говоря за волейболните. Няма значение. Въпросът, че еднакво гледа с добро око на всички видове спорт и ни очакват радостни мигове. Да, предполагам, че ще бъдат живи и здрави да бъдем, естествено. Много е важно живи и здрави да сме. Еми Севи, още един път честито наградата. Стискаме палци на теб, на момиченцата, на момченцата и дай Боже, така както се представиха през изминалата 2011, защо не 2012 в чест на 80 годишнината да стъпат на най-високото стъпало на олимпийската стълбичка златни медали, независимо дали са момченца, момиченца, дали са 11-12 годишни, 13-15 и така нататък. От все сърце ти го желаем. Благодаря ти. И аз благодаря. Уважаеми зрители, това бе всичко в днешното ни първо за 2012, а поредното 196-то издание не е единственото по рода си специализирано спортно предаване в цяла северо-западна България Рава Спорт. Нашия екип ви пожелава приятна и спокойна вечер. Останете с програмата на любимата си най-желаната телевизия в цяла Северна България, ета Рава.